Една любовна традиция скоростно завладя не само цяла Европа, но достигна до Америка и даже до далечния изток. Разбира се, и нашият мил Гоце Делчев не остава в страни от манията. Лека по лека пешеходният мост между Дома на Народната армия и фонтана пред Дома на културата в Гоце Делчев ще стане мост на любовта. Ученици от професионалната гимназия по механизация на селското стопанство подеха кампания и набират средства, с които ще подпомогнат сбъдването на една мечта. Тази инициатива правим, за да може да украсим нашия град. Правим две големи метални арки, украсени с цветя, бладисно в червено и с лед светлини, които в тъмното ще радват окото на почиващите и на хората в града. Този проект ние го планирахме с помощ на нашия директор, той каза на общината. Те ни дадаха архитект, който да направи самата арка. Как ви дойде тази идея? Ами идеята дойде от ученическия парламент на нашата гимназия. Ние минаваме по училищата, казваме на всеки един парламент, за да направим едно събиране на вторични суровини, за да помогнем за изграждането на тази арка. Сумата е 7000 лева. Мисля, че не е голяма сума. Това, което правят нашите ученици и колегите от училището, е да събереме средства най-напред с благотворителност, с лични дарения и всеки един дарител ще бъде упоменат на информационна табела пред арките, които ще бъдат монтирани на 20 април. Категоричен съм, че тогава средствата ще бъдат събрани и ще направим официално откриване. От тази дата нататък на него ще се срещат всички влюбени и ще започват всички романтични истории.